Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръжения за доставка на електроенергия, днес до 16 часа ще бъде спрян токът в селата Крива река, Лиси връх, Златна нива, Върбяне, Правенци, Избул и Войвода. Временни смущения в електрозахранването са възможни до 16 часа в районите на селата Църквица и Белокопитово. Смущения на тока ще има от 16.30 до 17 часа в района на град Велики Преслав.